Аз съм Дани Транспорт и днес ще играем същата игра, която играхме в предишното видео. Но сега ще караме трамкар номер 706, ако е такъв. 706 е, да. Да, наистина. И сега ще паузираме за малко видеото от този си стигне до Обеля 2. Вече е време да тръгваме. Не се радвам, че някой е във Връдница за почивка малко. What? Аре, мърдай! Само да кажа. Питайте ме защо съм си сменил скина. Напосле. И ще ви отговоря, защото до стария ми искам малко да се отърва от стария си скин. И сега стигнахме метростанция Обеля. Следваща спирка – квартал Обеля. Уважаеми пътници, бъдете толерантни и отстъпете място на хора с увреждания, възрастни, бременни и майки с деца. И сега, тук сега седим и си караме, но искам да ви кажа една смешка. Това наистина е вярно, защото през 1893 Васил Левски е умрял, защото го целнаха. Хосман го убиха. Това е фалшиво просто. Това е шегичка. И сега тръгваме към 140 средно училище. Може да ми кажете какво му е името на 140 средно училище в Обеля? Пишете долу в коментарите. И сега ще караме към Връвница 1. Както винаги ще пише за Тепобани Шор. ЖК Обеля 2. Крайна спирка. Моля, напуснете средства. И ще си отваряме вратите до Връвница. И ще се отваряме и затваряме вратите до Връвница 1. После продължаваме. Пак ли тоз бе? Пак ли тоз тапак? Пак ли тоз тапак, който ми направи един път едно задръсване и аз заради него трябва да си изстреля трамвая. Сега ще го затворя. Така, бутнахме го. Не ме тронал никой. Трябва да вкарам внимателно. Вече обърнахме. И сега се караме към Връвница 1.
Така, отиваме сега към 140 училище. Вие знаете вече какво е. Средно. Да кажа за всеки, който гледа пак видеото. Така. Така аз спирам. Май предишното видео ви го показвах, но и сега ще ви го покажа. Ако някой не са го гледали. Моля ви, гледайте предишното видео как се заклещих. Но трябва да караме много бързо. И както винаги трябва да минавам на червено, защото бързам. И трамваят е за депо и ще се движи и ще вози пътници до Връбница 1. И почти сме близо. Дано да не пак са заклещен край на видеото. Много е бавен този трамвай. 50 км в час кара. Да няма никой. Супер! Изкарахме си късмета, никой няма. Супер, че нямаше заклещен край. Това беше видеото за днес. Чао!